когато плахо пристъпвахме към класните си стаи и чакахме с трепет да се появат учителките ни любими. Животът на всеки е път по-дълъг или по-къс, успорван от несполуки и злини, от хубаво и лошо, за да стигне своя край. За по-краткия живот на нашите съученици и набори, които не са между живите, моля съставане на крака и едноминутно мълчание да почетем паметта им. Ученици. Нашата тържествена вечер среща започва. Искрено ви желая да бъде изпълнена с добро настроение, радост и веселие и хубави спомени. Спомените за миналите години, като ученици, като войници, като студенти, като работници, спомени за любимите учители и колеги се връщат като щастливи светълни от нашия живот. Желая на всички сибирско здраве, дълголетие над столетие, усмивки на лицата и радост в сърцата. Мили юбиляри, всички сезони имат своята прелест. Всяка възраст има своята красота. Нека сме доволни, че живеем. Ех, не може да е вечна младостта. Но ние няма да позволим на времето да заличи от паметта детското и ученическото ни другарство. За нас, за нашите успехи в живота, за здравето на всички, на здраве! На здраве! На здраве! Следва музика, за това възгрение, танци, Светли, поздравявам! Ще дойдам. Ще дойдам.